какво стане? И после и аз казах, те казаха на колко са на 6. Аз казах на 6. Те не казаха как се казват Така. и аз казах, и те тръгнаха и казах чао. Те казах и малкото момиче се каза, и голямото момиче каза, че аз не знам немски. Тя ли каза или ти? Голямата. Така. А на какъв език ти каза, че не знаеш? Ти ли не знаеш немски или тя не знае немски? Тя ми го каза на немски. Че не знаеш ти немски или че не тя знаеш знае? ти немски ли? Аз? А ти, че не знаеш немски. И ти какво й каза? Че аз знам. Те ми казаха, за какво си сама? Аз казах, не съм сама. Аз съм с кучето ми. Мама и татко са вътре. Правилно. Много правилно. А те колко големи бяха? Откъде я знам? Те не ми Алекс, казаха. откъде да знам? Откъде я знам? Да знам. Откъде я знам? Аз знам. Да знам. Ама мамо, остави ме говоря. Не мога ли да говоря, а? Така бе. А говоря? Да говоря. Мамо, падат ми зъбите и затова говоря така. А за това говориш. Така бе, не съм съвсем убедена, амайте. Ще ти повярвам. И откъде я знам? Те не ми казаха имената, как са им, на колко години са. Леле, такива Бе, деца не съм виждала. дистанционните всичко. Не казват нито имена, нито на колко са години. Боже! Винаги, който му казва как се казваш, му казваш името, ако го питаш него, той казва как се казваш. И аз се чудя и те си тръгнаха. Окей. И аз казах, че утре ще се видим. Малкото момиче се каза, че утре ще се видим и аз казах, че утре съм на детска градина. И тя малката каза, че е на детска градина. И нейната А на какъв език си говорихте? На немски. Те защо ти казаха, че ти не знаеш немски? Откъде я знам аз? Какво ти казаха точно? Как го казаха на немски? На немски! Как го казаха? Какво казаха? Откъде я знам? Откъде я знам? Питай ги тях. Аз не съм... Nein, Moment. Wie haben sie dir gesagt, dass du kein Deutsch sprichst? Und du hast es aber doch verstanden. Аз брах, когато те го казаха. Aha. А ти на български моля. На български моля. Защо на български моля? Защото вече ги разбирам нещата и вече малко се научих да говоря на немски и стига толкова. Вече... Ама, Алекс, не малко, а трябва напълно да се научиш, мамо, да говориш. Ще се науча. Ще се науча. Кога друг път? Другия път. Чакай малко, аз не съм жена. Цял ден казва, аз си напълно. Alexandra, wir leben in Deutschland und deswegen müssen wir Deutsch sprechen. Вече разбирам и вече разбирам немски. И стигат повече стая немски. Аз ще се науча сама. Имам си немска книжка вътре. Пише какво пише език на немски. И аз ще Окей, Блонди. чета. Tschüss.